Просто И всъщност ние тук може да покажем на хората как в началото, нали, финализирахме цвета на кухнята, финализирахме камъка, обаче не знаехме още, имахме варианти за тапети и нали, първият вариант е, разбира се, този, който реално сме сложили, но имаше и други опции, отново в сивата гама. И аз съм си сега като с фраките. Като видя нещо бляскаво, предимно. Значи аз и Златно сме. Просто сме създадени един за друг. Аз има... просто ги видях тези златни птички Чакай. и просто бях убедена, че това е моята пет. Важно е да кажем всъщност, че ние няма да изберем нещо, което не знаеме дали си подхожда. И затова сме донесли тия мостри, за да покажем, че всъщност всеки един от тия варианти, които ние сме визуализирали предварително, след това сме поръчали мостри, истинска мостра, нали, в едно към едно мащаб на самия тапет, за да проверим в крайна сметка дали наистина този тапет ще подхожда с цвета на кухнята, защото те са едно до друго. И някакси няма как да рискуваме по друг начин. Но още имайки предвид, че сложихме акцентният цвят златно, който някакси много така допълни нещата. Трещи Божана. Да, не, и наистина стана много, много добре. Този тапет с златните птички беше просто